И така, отиваме за нещо хубаво в Американския колеж в София, чието възпитаници са подели една благородна инициатива. Привет, аз съм Влади Василевска и приятели, до мен са ученици от Американския колеж, които са обединени от една благородна кауза. Разкажете ни за какво става дума. Ние организираме благотворителен младежки рок фестивал с цел да наберем средства за висшето образование на деца в неравностойно положение. Как се роди тази идея? Значи Американския колеж ни предостави възможността да организираме зрелостни проекти и ние с Деси заедно решихме, че искаме да направим нещо за образованието на деца, които не могат да си го позволят, тъй като ние идваме от семейства, които са ни го осигурили. И заедно с нашата ръководителка на зрелостния ни проект решихме чрез музиката да се съберем заедно с наши връстници и да направим нещо за една благородна кауза. Как се нарича инициативата? Какво име сте избрали? Фестивалът ни се казва Уикенд. Ще се стои тук в Бар Адамс на улица Ангиста номер 6 на 21, 22 и 23 февруари. Започва от 6 часа и се надяваме възможно най-много хора да дойдат и да подкрепят нашата кауза. Ние работим с българския клон на Международната организация Надежда и домове за деца и те ни помагат да се свържем с деца, които искат да продължат висшето си образование тук в България. По какъв начин ще набирате самите средства? Значи ние продаваме билети за събитието, като входа е 5 лева, за трите вечери 12 и билети за благотворителната ни лотария. Като ако си купите билет само за едно левче билета, може да спечелите много награди от нашите спонсори, които бяха така добри да ги осигурят. Също така имаме кутии за дарения, които ще се намират в бара и продаваме тениски като тези, които са с логото на нашата кампания. Логото е Уикенд, ние можем. Да, Фейсбук има страница за нашето събитие, казва се Ние можем, Music Festival. Скъпи приятели, ако и вие искате да помогнете на деца в неравностойно положение, подкрепете тази благородна инициатива. Това е сега от нас, за господаря на ефира Влади Василевска. Браво на тези млади хора! Ето, скъпи приятели, че когато имаш желание да направиш добро, има и начин. Призоваваме всеки, който желая да помогне, да отиде на концерта и да се включи в благородната кауза.